Еми специално за матча ясно е, че така ни предстои един доста сериозен матч. С един доста така солиден противник, който видяхме, че предишния матч така стоеше доста добре на терена и ни затрони в голяма степен. Това е в общи линии, няма какво повече да кажа. Знаеме каква е стойността на матча. Предполагам, че и за отбора на Черноморец все пак е от доста голямо значение, но нашите цели са така да, ако така да следващия утрешния ден, така да се умеем, така да си да успеем да се класираме за следващата фаза. Контузините са си контузини, няма какво да направим на този етап. Някои от тях могат да вземат участие в утрешния матч, други може да не вземат. Но аз и преди съм казвал на ваши колеги, че ние имаме в отбора доста състезатели, които така създават една добра конкуренция и така, аз специално не се притеснявам от това кой футболист така ще излезе на терена, тъй като знам, че така ще се умее наистина да се представи добре. Ми разликата е в това, че имаме 3 точки повече в актива си от предишния матч, което хич не е малко. Разлика в двубоя се съмнявам, че ще има, тъй като и двата отбора доста добре се познаваме. Ние знаем какъв стил те така практикуват, който така е така доста сериозен и затронява в интерес на истината. Но за времето предполагам, че когато все пак един терен е по-тежък, дава предимство на физически по-добре сложени отбора. Това отбора на Одес. Тъй като ние все пак практикуваме един по-техничен футбол, но в никакъв случай така не се притесняваме от времето. Каквото и да е, нашата цел е така да излезем и да се представим максимално добре. Под проблем са все още някои играчи. Конкретно говоря за Барт, за Кайсара, за Златински. Имам и още двама, няма да ги кажа. И така, имаме доста проблеми в интерес на истината, но все пак има още един ден. Надявам се да се справиме в тази ситуация. И, така, много разчитам така и на лекарския екип, който да се умее така да ги дигне на крака и да вземат участие в матча. Късмета по принцип е неизменна част от играта. Обикновено той стои зад силния отбор. Зад слабия отбор доста рядко. Мисълта ми, че ние все пак не само на късмет. Аз тогава казах, да, имахме и късмет, но това не значи, че изключително само сме победили благодарение на късмета. Това е някакъв абсурд. Те създадаха положение, ние създадахме положение. Ние сумяхме да ги реализираме, реализираме едно, може би имаме повече клас. Това е късмета в футбола. Иначе, така, аз мисля, че утре така може пак да имаме късмет. Може пак да имаме късмет. Дано да имаме късмет. Но така, ние вече се доказахме в Европа, че не всичко е на късмет. Благодарение на това, което правиме като игра, като вече добихме и нужното самочувствие, нужната увереност и не случайно така създаваме някакво име в Европа. И то не само на нас, ами и на българския футбол. По време на матча в Одеса вие успяхте да се възползвате от възможностите, които се отвориха пред вас. Вие можахте да вкарате гол и благодарение на грешката на вратаря, която беше допусната по време на този матч. Ако утре вашият вратар, който присъства сега на пресконференцията, допусне такава грешка, какво бихте му казали след матча, какво бихте му казали в съблекалните? Надявам се да не допусне такава грешка. Много се надявам. Мисълта ми е да ви кажа честно какво бих му казал. Нищо не бих му казал. Тъй като по простата причина, аз съм играл в футбол и знам, че в футбол има много грешки. Още повече вратарския пост е, да, е така, може би трудния пост в футбола, където всяка една грешка от вратар се наказва и вратаря така е човека, който така събира негативите.
Пак ви казвам, в футбола има грешки. В никакъв случай аз не съм такъв човек и такъв треньор да обругавам футболистите, когато допуснат грешки. А ние допускам. Да, анализираме ги, казваме ги, гледаме ги в, така, в, на видео и се стремиме да не ги допускам. Но в никакъв случай така не съм край в оценките си спрямо футболистите, които допускат грешки.